С Пламен Петров се запознахме преди 9 години. Аз живеех в Германия тогава и все още живея и в Германия, и в България. И открих неговата работилница, в която имаше много картини. Се влюбих в неговите картини, в неговите мебели и после и в него. И така решихме да направим хотел, в който да покажем много различни решения. Така се роди идеята за Casa Art. Избрахме това име, защото е интернационално и означава къщата на изкуството. То е и къщата на любовта за нас, защото това е нашия дом сега в България. Създадохме 13 стаи с различен интериор. Един ресторант, който е галерия, защото там се намират повечето от творбите на Пламен. Всички мебели там също са различни, няма нито една маса еднаква с другата. Има различни бюфети, шкафове, витрини. Менюто ни е много интересно, което пак тематично отразява световете на стаите. Събираме изкуство, интериор, кулинария, мебели, статуи. Всичкото това, което тук се намира, е един вид изкуство за нас и е плод на една много голяма любов. Работейки в ателието си, наблюдавайки картините, в един момент си казах, това е чудесно, хубави картини, лоши, хубави, нали? Няма значение, но картини. Но те стоят на една стена, а нямат функция. И в такъв един момент и гледах два шкафа, свалих картината, нарисувах върху шкафа и те стана с функция. Така е една от другите идеи, нали? Да не стоят само да запълват стената и да вършат някаква функция. Това е в главата ми. Не съм така гениално седнал да мисля, да създавам или така нататък. Просто както си ходиш, както гледаш, нещо виждаш, въплъщаваш го, обръщаш го. Така мога да разкажа за едни мебели, които правим с старо дърво. Така видях една съборена къща преди години и много харесах това дърво. След което една година, 2 години стоя в фабриката, без да го правя нищо, просто го наблюдавах. Много красиво. И в един момент една сутрин започнах да правя аз сам един шкаф и така се роди една серия, наречена Легенда. Имаме клиенти, които са ценители, имат собствен бизнес с наистина богати възможности, но хора, които ценят артистизъм, естественото, различното. Такива са нашите клиенти и идват от цяла България, например, сега в хотела. Хем да прекарат един хубав уикенд тук, хем да си видят отблизо мебелите и хем да се почувстват така по-различно. Предлагаме workshop по рисуване, по керамика, арт занимания. Предимно с това също се отличаваме. Ние нямаме спа център перфектен, имаме много хубав масажен салон и сауна. Но ние не сме хотела, който има 100 спа процедури. Нали, това, който го очаква от нас, няма да го получи. За сметка на това обаче получава много други изживявания, където ги няма в никой друг хотел в България, даже и по света. Добро пожаловать в наш отель Casa Art.